Тео, моля те, помогни ми да стигна бързо до бала. Моля те. До кой бал? Ще изпусна бала при принца. Принца си избира леденица. Ами тичай, айде, тичай, тичай. Ами, моля те, направи нещо. Направи някакво вълшебство. Добре, ще направя. Затваря очи. Едно, две, три. Хоп, на другата страна се завърти. Едно, две, три. Готово. Оле-ле, какво направихте ви? Оле, каква хубава каляска. Харесва. Благодаря ти, Фео. Заповядай. Благодаря така, много. Сега, само трябва да се прибереш преди 12 часа. Добре, обещавам. Благодаря ти много. Ама моля ти се.